в тази книга Адам Грант започва с едно проучване, което показва следното. Вашият успех, успехът на вашите деца е закодиран във вашата учителка от детската градина. Доста често гледаме едно и също нещо, обаче виждаме различни неща. Другото нещо, за което говорят, е, че финландската образователна система е направена на основата на игри. Ако няма дискомфорт, то е много трудно да научиш. Всъщност ние трябва да си търсим дискомфорта, за да се получават нещата. Всъщност този човек е станал сребърен медалист, световен шампион, втори най-добър резултат в историята, един от двамата души в света, които са успели да надхвърлят някакво разстояние, учики по YouTube. Изкарал е само 2 месеца в една школа, може би в Финландия, горе-долу, където са опитали да го научат на някакви неща. Потенциала няма никакво значение. Всъщност важни са усилията, които ще положите. Един човек казва, аз когато правя нещо ново, си давам 1000 грешки да направя или 2000 грешки да направя. Оценявайте потенциала на човек, откъде тръгва и къде е стигнал, а не къде се намира в момента. Ако запомните нещо от нас, това е децата ни и близките ни да ни виждат повече с книга и по-малко с телефон.